Здравейте и добре дошли в предизвикателството Свежи като пролета. Идеята на това предизвикателство е в рамките на 5 дни да обърнем внимание на това, защо не се чувстваме толкова добре в началото на пролета, защо имаме някои неприятни симптоми, на какво се дължат и какво можем да направим, за да се почувстваме по-свежи и енергични. Аз съм Петя Фачикова и съм нутриционист, специалист по здравословно и природосъобразно хранене. Подкрепям хората да се грижат по-осъзнато за себе си чрез здравословно хранене, здравословен начин на живот и изграждането на полезни навици. Сега ще започна по темата. Настъпи пролета и ние се радваме на красотата, на природата, на цъфтежите, на дърветата, на зелената трева, на високите температури, на повечето слънчеви лъчи, но в същото време усещаме някои дискомфорти. При различните хора могат да бъдат различни. Може да се проявява от лека форма на умора до сънливост, проблеми с съня, липса на енергия, липса на мотивация, главоболие, болки в ставите. Това са по-леките симптоми. Ако усещаме много силни симптоми на необяснима умора и липса на енергия, тогава може да не е само пролетната умора, а може да има и други фактори. Сега ще спомена на какво се дължи тази пролетна умора. Когато се сменят сезоните, се променя температурата. По време на деня температурите варират, сутрин е доста ниска температурата, по средата на деня много се покачват, после пак падат. Тази динамика в температурата карат терморегулацията на тялото да се адаптира и да се свиват и разширяват кръвоносните съдове, което води до едно чувство за умора. Също повишава се дължината на деня, увеличава се слънчевата светлина, повишават се температурите. Всичко това влияе върху хормоналният ни баланс. Повишава се серотонинът, но в същото време пък леко намалява мелатонинът, който е бил в по-голямо количество през зимата и сме имали по-добър сън. Всичко това оказва влияние върху нашите усещания, енергия, възможност да се наспиваме добре. Защото тялото има нужда от някакъв период да се адаптира. Всичко това, просто динамиката е по-силна и тялото има нужда от време, за да влезе в друг ритъм, в този на пролета и на лятото. Ако имаме по-значителни симптоми на умора и липса на енергия, може да има, разбира се, и други причини. Като, например, това, че през зимата сме си хапвали по-тежка, по-бедна на хранителни вещества храна. Може да сме се обездвижили, да сме прекарвали по-малко време на открито, по-малко на слънце. Може да имаме дефицит на витамин D. Може да има дефицити на други хранителни вещества, като, например, много свързани с чувството за умора и липсата на енергия са витамин B12, фолиева киселина, също и другите витамини от група B, като B2, B5, B6, минералите като магнезий, манган, калий, желязо също оказват влияние върху нивото ни на енергия. Самото обездвижване, самото прекаляване с храна също оказва своето влияние. Ако сме качили някой килограм, също може да се чувстваме липса на енергия от това, че имаме излишно тегло. Натрупали сме токсини през зимата, от повечето храна, от по-тежката храна, от стоенето на затворено,
от храната, въздуха, водата, от всичко, което ни заобикаля, козметика, препарати. Много е лесно всъщност да натрупаме излишни токсини, затова сега пролетта е един прекрасен период, в който е най-подходящото време да подкрепим тялото и да се прочисти и да подкрепим детокс процесите в тялото. Има още някои причини, поради които може да се чувстваме уморени и да нямаме енергия за нищо. Ако през зимата сме се преборвали с различни вируси, може да се е изтощила нашата имунна система. Когато имаме намалена функция на щитовидната жлеза, също един от симптомите е липса на енергия. Също, когато сме под големи количества стрес и това е хронично, се изтощават нашите надбъбречни жлези. Когато нямаме добро храносмилане, имаме недостатъчно хидрохлорна киселина в стомаха, когато страдаме от запек или пък хронична диария. Всички тези фактори могат да окажат влияние върху усещанията ни и върху това да не се чувстваме достатъчно свежи и енергични. По време на това предизвикателство ще обърна внимание на част от нещата, които можем да направим, за да се чувстваме по-добре, но ако имате много, много значителна умора, наистина нямате енергия, дори да си приготвяте здравословна храна, дори да се движите, това може да е знак за някой по-сериозен проблем и е необходима консултация с лекар. Сега ще обърна внимание на това какво ние можем да направим в ежедневието си, на кои елементи да обърнем внимание, за да подкрепим нашето тяло в този преходен период и да се почувстваме много по-свежи и енергични. На първо място да не пренебрегваме съня. Както казах, малко докато се адаптират хормоните, мелатонинът леко намалява, серотонинът се увеличава, но и това може да окаже влияние върху безсъние, върху трудно заспиване. Затова е важно да обърнем по-специално внимание на съня, въпреки по-дългия ден, да не си лягаме още по-късно, а напротив, да си лягаме по-навреме, за да може тялото да се самовъзстановява. Около 10-10:30 е най-оптималното време, защото най-възстановителният сън е между 10 вечерта и 2 през нощта. Ако пропускаме този период, не даваме възможност на тялото да се саморегулира и самовъзстанови. Хидратацията е от изключително значение. Утре ще обърнем по-специално внимание на нея, но не пропускайте да започвате деня си с вода и да се хидратирате добре, също и да приемате храни богати на вода, като плодове и зеленчуци. Храната е от първостепенно значение, защото всичко, което приемаме, оказва влияние върху това как се чувстваме и върху това как функционира тялото ни. Сега през пролета е важно да наблегнем на повече сезонна, по-свежа и по-лека храна, да увеличим консумацията на сурова храна, да обърнем внимание на това, че в момента протичат великденските пости и това е един изключително благотворен период да си подарим, ако не целият период, поне 1 или 2-3 седмици с цялостна растителна храна, за да подкрепим тялото си да си почине от животинските храни. Но за да бъде пълноценен постът е важно не само да махнем животинските храни, но също и да внимаваме с захарта, с трансмазнините, с рафинираните въглехидрати, с алкохола и кофеина, за да можем наистина да подкрепим нашето здраве. Много е важно да наблегнем на храните богати на антиоксиданти, за да подкрепяме детокс процесите.
Също е изключително благотворен период да си подарим едно нежно разтоварване, в което да подкрепим, да дадем една почивка на храносмилателната си система и да подкрепим по нежен начин детокс процесите в тялото. Тук не говоря за твърде рестриктивен режим, защото той всъщност може да има неблагоприятен ефект, особено ако имаме по-сериозни симптоми на умора и липса на енергия, тогава не е добра идея да се подлагаме на много рестриктивни режими, защото това допълнително ще изтощи организма. Но едно леко разтоварване, в което махаме по-тежките и възпалителни храни, в същото време подхранваме тялото на клетъчно ниво с повече свежа, с по-лека, пълноценна растителна храна, с повече сезонни храни. По този начин помагаме на тялото да се балансира и да се синхронизира с природата. Следващия фактор, на който може да обърнем внимание, за да се почувстваме по-добре, с повече енергия, това е дишането и специалните дихателни практики. Всъщност много голяма част от енергията, която имаме, получаваме благодарение на дишането и много хора всъщност не дишат пълноценно, дишат твърде плитко, дишат през устата, не през носа и всъщност не си набавяме достатъчно кислород, за да повишаваме нашата енергия. Така че е важно да обърнем внимание и на този елемент. Може да прилагаме специални дихателни практики. В тази връзка времето на открито е следващият елемент, на който да обърнем внимание. Колкото повече време на открито прикарваме, толкова повече помагаме на нашия циркаден ритъм да се балансира, да се чувстваме добре, да регулираме хормоните и всички процеси, които протичат в тялото. Така че времето на открито дава тази информация на тялото ни, как по-лесно да регулира дейностите си вътре, така че да сме в синхрон с природата. Движението, разбира се, е изключително важно, за да повишим нашия тонус, за да раздвижим нашето кръвообращение, да увеличим нашата енергия и да се почувстваме по-енергични, по-щастливи, да увеличим количеството допамин. След това може да се нуждаем от някои хранителни добавки, за да подкрепим тялото. Казах витамин D, B12, фолиева киселина, магнезий, също омега-3 масни киселини може да ни бъде в помощ, за да подкрепим тялото при стрес, нервната система, за да имаме по-добър сън. Да си набавяме различни позитивни емоции, всичко, което намаля стреса и ни дава позитивни емоции, всъщност е благотворно за нашето здраве. Така че тук може да бъде разходка, среща с приятели, релаксация, медитация, четене на книга, готвене, всичко, което лично за нас ни действа за намаляване на стреса. Избягването на екраните, избягването на твърде дългото стоене в затворени пространства и твърде дългото застояване също е много важно, за да може да се почувстваме по-свежи и енергични. И още нещо като бонус, може да обърнем внимание и на цвета на дрехите и въобще на цветовете, които ни заобграждат в къщи или в офиса, да наблегнем повече на свежите цветове, защото това също оказва влияние върху нашата енергия. Очаквайте в следващите дни още информация по темата. Заповядайте в Facebook групата, където се провежда предизвикателството, за да може да получите достъп и до останалите видеа. Желая ви прекрасна
свежа и енергична седмица с много усмивки и позитивни емоции. Прекрасен ден!